Здравейте, хора! След толкова дълга пауза, вече сигурно не съм снимала от 2 месеца, 2,5 месеца в YouTube. Най-накрая се завръщам с много интересно и яко видео и според мен много ще ви хареса. Така, нека да давам направо. В днешното видео ще ядем дубайски шоколад, хора. За първи път ще пробвам дубайски шоколад. Гледала съм много ревю на дубайски шоколад. Лично този дубайски шоколад, който аз съм си взела, не истинския, който е в хартиената опаковка, картонната опаковчица и вътре с целофан. Не е такъв, но е такъв от един турски магазин. Има го и в кварталния ни магазин Fresh Market в град Пловдив, обаче там е 10 лева, мисля, че от магазина, в който аз го взех, беше 7 лева, нещо такова. Так, обаче 3 лева пестиш. И нека да не се бавим повече и да го пробваме, защото аз нямам търпение. Буквално си го взех и нямах търпение да се прибера, да почна да снимам, за да го пробвам. Да. Тъй като 3 часа чудих къде да сложа телефона така, за да се вижда всъщност де факто какво правя. Така. Ето го как изглежда отвън и нека да го пробваме от коя страна. Айде от тази ще го отворим. Нямам търпение. Много хубави ревюта съм гледала. Гледала съм хора, на които не им харесва, пък на други им харесва. Буквално мирише на шоколад. В смисъл, на нормален шоколад си мисля. Хората, вижте го, не е така на парченца. То си е... Мирише обещаващо. Нека да го пробваме. 3, 2, 1. Малко е странен. Много хрупащ. Уникално хрупащ. Но на мен лично много ми харесва. Това е уникално. Само дето не мога да усета къде идва. Толкова много. Но според мен, лично за 7 лева е добре. Не е нещо много вау. Няма цветове, както виждате. Но е хубав. За 7 лева шоколад. До 3 грама е. Наистина е бая, но като за 7 лева според мен наистина си заслужава супер много. Така че на мен много ми харесва. Давам му 10 от 10. Така че ще запазя и за моите приятели, и за моите роднини, и те да го пробват, защото никой между от нас не е пробвал дубайски шоколад, освен аз в момента на видеото. Но иначе повече има вкус на шоколад, отколкото на това, на кадаифа и на това, този фъстъков мус от нещо си. Забравих как се нарича, но наистина е уникално. Да, хора, пишете вие в коментарите, ако сте пробвали дубайски шоколад, дори да не е този. Ако сте пробвали истинския оригинален дубайски шоколад, който е за 20 лева сигурно, и кусур, кажете ако сте го пробвали, кажете дали има някакъв по-различен вкус от този, дали е нещо по-вау. Но според мен наистина си заслужават парите за дубайски шоколад от турски магазин. Защото от обикновените магазини излиза около 15-16 лева. Не, че ще дам нещо повече.
все пак 7 лева срещу 17 лева. 10 лева. Все пак. Да, на мен ми харесва. Да. Харесайте видеото. Абонирайте се за канала ми. Пишете в коментарите още веднъж, ако сте пробвали дубайски шоколад. Няма значение какъв е. Да. Много ми беше странно, като започнах и сега да снимам, защото не съм снимала от много време. Много някакси пулсиращо емоционално, защото наистина не съм влизала в YouTube канала си сигурно вече от месец. Последно влезнах, мисля, че септември, края на септември. Да. Това беше от мен, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. И до нови срещи. Бай!